новите потребители на YouTube, сега ще направим едно PvP. Аре, 3, 2, 1, старт. Постави. Мен малко само почина ми лаги, не знам защо. И на мене. Ти ако знаеш на мене как ми лагва. Ма на мен не много, да е смисъл. Нека му свършиха нещо. Лата, аз не мога да те удара, бе. Ти мене или аз тебе? Толкова много ме удариш, чакай, че ще обръща. Да се. Аз умирам. Ще ме килнеш. Окей, аз така. Пръстите ме заболяха. Ти имаш ли легендари? Не. На 3 сърца съм. 2. 1. Айде. Браво.